Във втори официален кръг от риболова на лед, провел се на язовир Малък Беглик в Родопите, се включиха 6 отбора – Бигфиш, Голфиш, Майсторски риболов, Мусела, Риболовен свят и Фишмастърс. Кажи ни, как преминаха тия 2 дни за вас? И вчера не особено добре, днеска по-добре. На кое място сте като отбор? Нямам още представа, кантара мина току-що. Ще се разбере след около час. Добре, за теб лично как мина вчера и днес? Вчера лових много дребни риби, нямах никакъв избор да подбера някаква по-ядра риба. Лових каквото имаше, 33 риби не ми стигнаха, хорос по 20 риби ме биха на кантара. Просто ми беха много дребни рибите, днеска сменихме играта и всичко се промени. Към по-добро? Естествено, първи съм. Идеално. Той си доволен като цяло? Ми, горе-долу мога да се кажа, че съм доволен, защото поправихме грешката до някъде, защото като разделиш 6-то с първо, си едно си бил 2-та ден на трети. Горе-долу, добре. Като за първо състезание? Като за първо, лошото е, че това за сега година само 2 и ако пропаднаме първото и после не мога да наваксаме. Няма време с 2 състезания. Участниците в първенството показаха много опит и добра подготовка. Ловяха се костури и бабушки, доста от тях с много малки размери. Мето, кажи ни как премина вчера и днес за тебе? Ами, добре. При този труден риболов, определено добре. Вчера се класирах втори. Днес много трудно тръгна риболова при мене. Близо час и половина много атаки направих, около 17-18 дупки, докато накрая ги намерих на близката линия. Имаше бабушки, явно бях бъде, че близо до водораслите и се ловяха около 1,20 м над дъното. Много интересен риболов стана, но късно. Успях трети да се класирам, бият ме с 100 грама. Да. Като цяло доста оспорвано? Нашия сектор беше доста оспорвано, доста силни момчета. Така че първото място си го разделиха там през 20-30 грама, много оспорвано. Да. А доволен ли си като цяло от първия кръг? Ами като цяло в личен аспект не много, защото 5 точки за един кръг става. Но иначе отборно сме много доволни всички. Все пак отбор е на първо място. Направихме една добра разлика от 9 точки с втория. Така че при следващите кръгове имаме добра преднина. Риболова в съботния ден се оказа доста труден, главно заради лоша метеорологична обстановка. Рибите кълвяха предпазливо и изискваха непрекъсната подмяна с прясна стръв. Разбира се, ако състезател няма късмет да попадне върху групирана риба, се налагаше да пробива повече дупки и да обикаля из целия сектор. Повечето от участниците успяват да хванат между половин и 1 кг риба. Господин Христов, как премина състезанието вчера и днес за теб специално? В личен план, вчера съм четвърти, с много малко разлики там от колегите от пичовете, днеска съм първи, пак с много малко разлика от двама-трима състезатели. Днеска времето беше много по-хубаво, вчера беше много по-тежко времето, много вятър. Минахме сняг, дъжд, сограшица, всичко бехме вир вода. Се безпокояхме с те затопления, дали ще успеем да си проведем втория ден, но имахме голям късмет, всичко е наред. Леда колко беше? Ревда не е еднакъв като дъбелина, да кажем, беше между 6 см и 12, между 6 и 12. Много съм доволен от всички състезатели, искам да им благодаря, да кажа, момчета, абсолютно ферплей. Нищо не беше ясно до края, раздадох, съдиите са ми отлични, много съм доволен, нямаме забележки, нямаме наказания. Имахме един прекрасен турнир и ще чакаме третия турнир. Повече за успешно протеклия кръг на риболов на лед очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.